Много миряни се стекоха на празничната света литургия в храма днес. Вярващите запалиха свещ и се помолиха за здраве и спасение. След края на богослужението проповед изнесе архиерейският наместник отец Димитър. От анвона той подчерта, че с възнесението на Христос приключва земната мисия на Спасителя, с обещанието, че делото му и учението му ще бъдат продължени от тези, които са повярвали в него, почувствали са силата му и на които ще помага Светия Дух Утешител. Смисълът, което влагаме в днешния празник, е, че трябва да вършим добри дела, колкото може повече, за да можем да станем добри последователи на учението и на живота на Исуса Христа, което учение и чийто пример ще ни приведе и нас в свое време в вечността. На храмовия празник в църквата Свето Възнесение Господне беше раздаден и курбан. С Спасов ден, както е известен празникът в народния календар, са свързани и много поверия. Според народните вярвания, на 40-тия ден от Велик ден излизат самодивите, които берат и се кичат с билката росен. Смята се, че ако болни преспят на поляни, където са в тибилката, ще се излекуват. Старите хора казват, че ако на Спасов ден вали дъжд, годината ще е богата, а реколтата обилна.